по света. Дивен е и нашият следващ видеогост. А какво имам предвид? Прекрасната Дивна, която със следващия си музикален проект иска да превърне музиката в терапия. Какво още има да ни каже? Дивна! Дивна! Освен със своите участия, успяваш да радваш и с творческата работилница Пей сърце. Яни, разкажи малко повече. Творческата работилница Пей сърце е нещо, което аз създадох през тази година. Това е едно събитие, в което преподавам пеене, само че осъзнато пеене, и то за хора, които не се занимават професионално с музика. Разбира се, добре дошли са всички, които също се занимават професионално с това. Идеята обаче на самото занимание е да можем да се свържим с своя вътрешен глас, защото аз открих през годините, че пеенето и музиката преди всичко наистина са начин, по който ние да отваряме сърцето си, да повдигаме увереността си, да се разтоварваме. Самата работилница има медитация за заземяване, която аз правя сутрин, когато се събудя. И с нея така се стремя да поддържам връзка с своя вътрешен глас. А в самата творческа работилница помагам на хората да видят и да могат за себе си да правят точно това свързване, а после да направят своето музикално утвърждение, което да си напяват. И като една такава мантра, наистина, нещата, които в момента са важни и полезни за тях, да си ги напяват, дали в душа, дали извън душа, няма никакво значение, защото наистина работи. Освен музиката, имаш и друг начин на терапия, я кажи. Готвенето също е нещо, което припознах през последните няколко години като свое творческо занимание. Уча се как да си наричам храната и даже вярвам, че при второто ми участие в черешката на тортата, това ми помогна да направя вкусна вечера за своите гости. Пях там напитката, говорих и наричах и благослови. Това, между другото, са го правили българите много-много години назад, така че си е нещо съвсем познато за нас и за нашите гени, и със сигурност се отразява, защото там насетне усещам промяната и в своето собствено тяло. И често се случва, когато хапна навън, дори да е в много хубав ресторант, след това стомаха ми да не е съгласен. Трябва ли да сме перфекционисти във всичко, което правим? В никакъв случай. Аз пораснах като един перфекционист, защото съвремието ни учи на това, че за да успяваме, трябва наистина да бъдем най-добрите в това, което правим. А всъщност място за всеки го има под слънцето, за всеки влак си има пътници, и още повече това, което аз научих през моята опитност е, че за всеки го има различен начин и различен път към себе си. Не, хубаво е, когато осъзнаеш, че аз бих добавил освен музиката, въобще цялото изкуство по някакъв начин те кара да и да погледнеш вътре към себе си, да откриеш отговори на много въпроси, които те тормозят, които са ти така в ежедневието, търсиш им отговорите. Факт е, че музиката е едно от най-великите изкуства за мен. Не случайно и вдъхновението носи нейното име муза, музика и така нататък. Другото, което е... Това с наричането, аз началото наистина си помислих като от тебе, че нали, сега няма страшно Георги, е сега вкарвам та изпека, видиш? Ето малко, едно парче Георги на тебе, едно парче Георги на тебе, нали? Като канибал го. А то е точно това. И между другото, ако щете ми вярвайте, аз имах една баба, светла и памет, кръстен съм на нея, баба Даринка, тя е майка на майка ми, която обожаваше, значи ние се събирахме много често за такъв тип празници, християнски, Коледа, Великден, се събирахме на село при нея и ставаше жесток купон цялото семейство. Значи на нея тя искаше на втория ден да ни изгони вече, но както иде. Но преди това ние отиваме по-рано там. И я гледам, тя обичаше тя да се занимава с приготовлението на трапезата. Винаги, когато е месила погача, не можете да си представите, тя така на внуците си не е говорила. На погачата. Ето, милинка, нямах тогава, нямаше GSM-и. Нямаше ни GSM-и, ни интернет. Да, всеки път, в който Гала беше още... Тя си я меси и се нарича. Аз също всеки път, в който меся, не говоря толкова на тестото, колкото като го сложа да втасва. И така се навеждам, тихо, че казвам, много ти се моля, стани, много те обичам, заповядай. Ама все пак трябва да имаш талант, хора. Сега аз дори най-хубавата нареченка да имам в главата си да меся хляба, то няма да стане по-хубав. Не, категорично не, аз съгласа с тебе. Не. Това, защото ако правиш едно нещо с любов, дори и да направиш един сандвич на детето си, да го направиш така, че си готов да го направиш. Това има рецепция, го следваш, как няма да стане сега. Аз съм съгласна с Шаро. Много се удохотворихте си. Ива хубави неща и тя ще умеси най-хубави. Ива я меся много добре и дори
ние не говоря как е доволна. Душички сладка, така. Но пък има нещо друго, което може да е измамно, което говореше Дива, за вътрешния глас, за пеенето. Тя каза пеенето под душа. Пеенето под душа може да е измамно, защото атмосферата обикновено в банята винаги е по-измамна. Дава ти малко повече глас и ти викаш, преи какъв глас имам днес. Не е измамно, така добре си пея аз под душа. Видим, аз съм там. И съседите не са так. Един? Да. Аз си гледах работа, няма душ. Може, което да направим. Злата, не искаш ли?